Привет, днес ще правим Fortnite предизвикателство с моя приятел Александър и днес трябва да играме само с митик оръжия. Здравей, хора! Само в началото може да не бъдем с митици, нали, когато убиеме боса. И на хора се върнем, като сме в игра. Хора, като сме при Ice Spice, така и така не е на топ място. И двамата, понеже аз ще взема Скара, пък той ще вземе Граплера и така той ще има едно оръжие, примерно легендарно, каквото той си реши. И ще отидем към друг бос, примерно към... Але то няма близки босове до Ice Spice. Сега ще отидем до някой бос. Легендарен снайпер на земята. Аз сямам думи, легендарен снайпер на земята. И аз вчера предишката игра имах. И да, хора, се като падне, пази ме на 3000 метра. Така, хора, падаме. Така, хора, падаме. Падат много хора. Още две долу падат. Аз вече имам оръжие. Аз вече нямам. Аз вече съм с шилд. Аз вече имам хора. Бързо дай ми помпа, така. Я човека. Идвам. Вече чета. И при мен има човек. Той е дет. Ама той аз съм дет. Аз съм на 6. Паля съм на 6. Хора. Как си на 6, бе, брат? И ми е така на 6 съм. И съм вече дет даже. Или? Идвам. Моля те, ладно ми помогне. Само... Аз съм точно на 6. Аз съм бях 20. Идвам. Идвам до теб. Като си нокнат. Хора. Мале. Бързо. Идвам. Ела тук сега. Ела тук моят сладко кученце. Аз си ясното, брат. О, хора. Ето вие ще съм приятел. О, супер. Това мене ми трябва много повече, отколкото на тебе. Аз съм на 6, а ти си на 30. Добре, аз съм на 17. Айде да срещу Ice Spice веднага. Ама заедно, че те е много силен Ice Spice. Хората до мене. Хора, това бъгна. Хората до мене. Деца. Ща, вземи граплера. Вземи граплера. Стрелят ни.
как за тебе. Чакай. Трябва да внимавам, понеже тук има много кемпери. Клекни. Има човек, брат. До мен има човек. Да, именно, затова клекни, понеже има хора. Моля те, ела ме пазиш. Моля те. Я не ме да паеш. Добре, аз хилвам. Идвам. Ела, те са точно при мен, май. Не тича до мен. Те са май... Ето тук при мен. А, не, това си ти ли, бе, пише тук. Бате. Окей, хора. Дай патрони за базука. Патрони за базука, аз имам 12. Моли патрони за скар. И аз си дадох. Ти ми дай патрони за базука, дай патрони за скар. За скар. Аз имам 90. То и аз имам скар, не е само ти. Окей, хора, свървам като отиваме при... То са убили те всеки един бос, бе. Ще търсим някъде. Просто ще свървам като има хора. Хора, не можах да го заснима, но убихме още няколко хора. Стига си го хвърля на рандом, ей! Спайс е най-слабия бос. Така е, най-слабия бот. Иначе като бос е най-силен. Значи, трудно е да го убиеш и като го убиеш ти става NPC, но някакво мега тъпо NPC, където тебе дори не те хилва. А само се пробва да хилва. На хеликоптера къде? Ето, което. Хора. Били? Митси. Ако видиш Митик, трябва да го вземеш. Хора, сега той е с... Знаете ли какво? Няма да правим никакви предизвикателствата. Просто сега... Знаете ли как ще кача това видео? Правиме последни игри преди края на това. Преди края на OG Chapter 2 Remix. Защото аз не съм с само митик оръжия, нито той е само с митик оръжия, така че се та. То дропа въздуха ли е, бе? Къде е този дроп? Той е тука. Видях го, окей. Отивам за него. Пич, открадна ми бокса. Не, вярно. Чакай! Добре, не чакай, стой. Ще ти кажа да направя шорт с него, но не. Аз не мога да правя шорт, докато съм на клип. Видя ли го този хеликоптер как падна? Качай се. Сега аз не съм скаква. Качвай се, бе! Не, ти бях гора. О май гад! И това на клип. Мале, как оцелях на една милисекунда бях. Да не оцелям. Мале, ако знаеш аз как оцелях, аз оцелях на една милисекунда. Аз имам картече. Имаш нов митик? Аз имам картече. Карте? Дай на мене веднага. И аз ще дам легендарното. They can box like a box you. Аз съм на 8. Дай я тази картечница. И вземи помпата от мене. Това е не. Чакай. Я дропни, няма да те взимам. Само да я покажа на клипа. Заклем се, ще ти я върна, дай за малко. Заклем ще майка, баща си и всичко. Вижте, хора, това е друг вид картечница. Тая не е така където бе, а е легендарна, ето.
И ни стрелят. Не чета. Дайте, дете! Къде отиде това, бе? Те бяха с Митик. Я видим и Митика техния. Какъв и беше Митика? Кажи веднага, какъв и беше Митика? Те бяха с бос. Интересно, айде, качвай се. Окей, хора, ще се върнем, като има други хора. Хора, по-ядно веднага има други хора. Умрях. Този път успях за 1 милисекунда. Чакай се, дигни ме, бот! То бот прави това, което аз му казвам. Бота ти го дам. Бота го убих. Той не праща. Ребутват. Какво ребутваш, бе, приятеля? Той е вече с Митик. Тук е това, бе! Убил! Заповядай. Так има 2 минигъна, брат. И ми е така. Хора, вижте ни. Я си дупни целия инвентар е тук. И аз моя тук. Хора, гледайте ги те оръжия, бе. Шиш, вземи си ги. Елиус. Хора, тук Александър сега се бие с аз, докато си имам понеже. Хора, между другото, в този сезон махнаха гореното. Ето вижте. Вече няма горене. Хора, вижте, ние имаме 2 еднакви пътечници, вижте. Не са еднакви. Това е легендарна, моята е Митик. Да, ама имаме 2 пътечници, това е много добре. Да. Хеликоптерче. Последния бос, да го убием. Това са последните хора, бе. Хайде. Мале хора, гледайте ли как ги изстреляме тези? Това, минигън. Не те бягат. Аз съм тях, брат. Дай, с тях. Не, нямахме ли ние хеликоптер? Да, имаме. Ги слем с хеликоптера. Тук са добре. Нимай да не умреш, моля те. Моля те, имай да не умреш. Как да не можеш да не умреш? Браво! Другия! Не. You never back down, never work, you never take the stop. 8 кила, 2 асисти. Супер! Хора. Това беше това фалшиво предизвикателство. Реално това са една от последните ни игри от новия сезон на от Тремикса. Защото гледайте колко време има до евента. Има 2 дена. До евента. Утре и други ден ще качвам клипове как игра по последните си игри от сезона. Надявам се този клип да ви е харесал. Александре, кажи нещо. Хора. Бързо. Да, река, чао. И чао, хора. До нови срещи. Да, чао. И от мен, надявам се този клип да ви хареса. Направихме Виктори. И двамата имахме минигъни, беше много забавно. Чао и до нови.